Башла. Добър вечер, вие се намирате с късната емисия на BTV новините. Аз съм Юксел Кадриев, за вас предаваме на живо от мястото на събитието Орек. По темата в град Омуртаг няма вода. Значи тук сме с двама оратори. Единият е кмет на град Омуртаг, другият е кмет на Беломорци. Те също имат в момента проблем с водата. И искаме да ви покажем от тук, с кофи мислиме да взимаме и да пренасяме в град Омуртаг. Какво ще кажете, господине? Какво стана с тръбите? Къде, нали, щяхте, обещахте вода? Они ми пуснаха от Европа пари, обаче аз купих фалшиви тръби. Фалшиви тръби? Да, бе, фалшиви. Защо фалшиви? Ами нямахме достатъчно пари. Достатъчно пари. Така. След това, вие ми кажете в Беломорци, защо нямате вода вие? Какъв е проблемът там? Аз съм един кмет от Беломорци, един селен човек. Просто един цилиндър. Какво мислите за тази вода? Чиста ли е? Какво е? Става ли за пиене? Чакай да видим. Спиляли само по. Не, бе! Извинявайте, бутушите откъде са ви сте ги купили? Мола ли какво?